Любимото ми. Как се провалих? И това тук се заплете супер много. По закона на Мърфи, когато решиш да снимаш видео и живееш близо до летището, винаги когато почнеш да снимаш, ще мине самолет. Така работи. Всъщност самолетите тук не са по някакъв предварителен график. Графика е това дали снимаш ти в момента видео. И ако случайно снимаш видео, задължително минава самолет. Така е. Сега ще си правя едни въжета, които ще ги умотавам на картон, за да ми е по-лесно да ги изваждам, защото винаги ги оплитам иначе, ако не са умотани правилно на картон. За да ги умотая си правя едно такова. Хоп, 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 хоп. И не стана много равно, но няма никакво значение. Отгоре ще го умотаем. Ето така, и тук така се умотава въженцето и е супер удобно. Така. Естествено го изтървах. Чакайте малко. Така, трябва да не забравям да говоря силно, защото по пътищата отвънка минават постоянно хора и може би ще чувате повече тях, отколкото мен. Така че трябва да не забравям да говоря силно. За какво съм ви събрала тук днес? Всъщност не съм ви събрала, аз си пускам видео, пък да много гледат някой. Днес ще ви говоря за The Artist Ways и по-точно, първо ще ви говоря как се провалих. Имах супер бруталния план какво ще правя през тази ваканция от 3-4 дена, в която можех да направя каквото си искам, да творя супер много и плана ми беше наистина да творя супер много и да поствам всеки ден някакви неща и даже да направя видеа за няколко дена напред, седмици напред, не знам си какво си с неща за рисуване, защото вие това обичате, неща за рисуване и супер бях excited за това, много бях развълнувана, много се радвах, мислех си, че се получи, естествено какво стана, не се получи. Що не се получи? Защото бях изморена, защото артиста в мен беше потиснат на всякаква една линия и просто нямаше как да се случи всичко това. И да, това е. Случват се и такива неща. Сега аз тук съм набрала един списък, какво искам да ви говоря. Ето списък. С някакви опорни точки, така че от време на време, като поглеждам, не ми подсказва никой, подсказва ми моя си мозък от по-рано. Да, имах нужда всъщност в тази почивка, не че не правих неща, но имах нужда да не ги снимам. Имах нужда тази почивка да бъде почивка за мене си. Аз да си творя за себе си, да си направя неща, които са важни за мен. И така се и случи. Всъщност направих много готини работи, които ще ви ги споделя тези дни. Най-вероятно ще ви споделя как се правят. Но ето примерно тук някъде, може би ще мога да сложа снимка. Яна, ако можеш, сложи снимка тук. Да, направих си разни конци по дънките, с разни маниста, направих си пръстенчета от маниста, много видове. Който ме следва в Инстаграм, всъщност може да вижда по-често какво точно творя, защото там споделям снимка на нещо, което съм творила, но след като съм го направила. Тук в YouTube, в TikTok няма такава опция удобна, така че дали ще се завържа е въпросът. Дали ще се завържа днес? Добре, почваме от единия край да го навиваме, за да мога да говоря по-концентрирано. Негативни предупреждения и преживявания. Това е първото нещо, с което се сблъсках в първа седмица на книгата Пътят на Твореца на Джулия Камерън. Всъщност, много често ние като творци и много често всъщност сме си просто хора, които въобще не се възприемаме като творци, точно защото имаме някакви хиляди негативни преживявания и негативни предубеждения. Какво имам предвид? Имам предвид, например, че ето ще дам пример с от моя живот. Никога не съм вярвала, че мога да пиша, защото в 6-ти клас господина ми по български ни беше задал една задача да напишеме
разказ и аз бях написала един разказ, който честно казвам аз за себе си го харесвах. И той обаче, като го прочете, каза, не е много зле разказа, но те писател няма да стане. И това от те писател няма да стане на моя малък мозък на там колко си, 6 клас, не знам колко годишна съм, много ме съкруши. Бях някаква такава, окей, явно от мен писател няма да стане. Подобни неща съм чула и в семейството си от родители, от роднини различни, които също са казвали, то за да станеш велик то за да станеш някакъв си артист, известен, трябва да си много добър, трябва да си гениален, едва ли не да се родиш с тази гениалност, а не да работиш върху нея. Или пък ти казват директно, то трябва да... то може и да не си се родил гениален, трябва много да работиш, но ти си мързелив, че ти няма да се справиш. И разни други такива неща. Всички сме чували нещо такова. Тези негативни преживявания, колкото и минимални да бъдат в даден момент, накрая се превръщат в негативни предубеждения, защото те обикновено са излезли от устата на човека, който ги е казал в някаква секунда. Нещо му е дошло, било му е криво този ден, може въобще да нямат нищо общо с вас. Може пък на него така да са му набивали канчето, се тая. Не е важно. Те са ги казали, така, просто са се изплъзнали от устата им. Обаче, вие с вашия си детски мозък или не толкова детски мозък, зависи на каква възраст сте се сблъскали с това, изведнъж си казвате, край, това е. От тук нататък аз знам, че за да си артист, трябва да си супер гениален. От тук нататък аз знам, аз повече няма да бъда писател. Точка по въпроса. Не ти хрумва дори през акъла, че ти всъщност можеш да се потрудиш под тази твоя мечта, ако това е твоята мечта. Или дори да не е твоята мечта, можеш да го пробваш и да отделиш 6 месеца от живота си да се опиташ да бъдеш писател, въпреки че това накрая няма да ти стане професия. Това ще говоря, има връзка и смисъл малко по-нататък за това нещо. Ще говоря малко повече за него след малко. Това, което много често забравяме, е, че всъщност Твореца в нас е едно дете. Едно дете, което се опитва... самолет. Пауза за самолет. Твореца в нас е едно дете. Едно дете, което се опитва да прави нещо си, което му е любопитно. Всъщност, за да може да творите, трябва най-вече да ви е любопитно, независимо какво правите. Дори в театъра, когато играете някаква роля, пак трябва да ви е любопитно да го изживеете това нещо, да ви е любопитно как тези емоции, тези думи ще минат през вас и през вашия мироглед. И съответно, ние много често забравяме, че всъщност Твореца в нас е едно дете, което е нужно да му е любопитно. Също така, много често, когато започваме да твориме нещо, както, например, аз сега се уча да шия някакви работи, по-скоро да бродирам някакви работи, забравяме, че аз съм дете в това нещо сега, като го правя, защото аз го правя за първи, втори, трети път. И, например, когато съм се учила да ходя или да ям с лъжица, първите опити са били много трудни. Въобще не е било лесно. Падала съм 1000 пъти, но не съм си казвала, окей, явно ходенето не е за мен. Не, просто продължаваш напред и го правиш докато успееш. Горе-долу това е. Всъщност не знам колко дали трябва да нямаш мързел в себе си, за да си творец, но определено трябва една такава упоритост и любопитство. И просто да не се отказваш и да продължаваш да го правиш и да не си толкова зле настроен към себе си от това, че ще се провалиш първите пъти, защото е най-нормалното нещо, когато правиш някакви неща за първи път, да се проваляш в тях. Най-нормалното нещо. Това, между другото, може да го съотнесеш и във връзките в живота си, и работното си място, и където или да е. Но най-нормалното нещо е, когато правиш някакви неща за първи път, да се проваляш в тях. Да, и стигаме до... не, завързах ли го? Не. Между другото, почвам да обмислям да нямам такива ногти чак. Трудно ми е да разшивам някакви неща с тях.
Така. И стигаме до всъщност първата седмица на Пътят на Твореца, книгата на Джулия Камерън. Всеки пъти проверявам първото име как беше, защото го бъркам. В Пътят на Твореца тя много често едно довършено. Започваме номер 2. Така. В Пътят на Твореца има две основни неща, които се правят абсолютно винаги, всеки ден. Не всеки ден. Едното е всеки ден, другото е на седмична база. Но това са, всеки ден се пишат сутрешни страници, което аз съм го открила за мен, че най-добрият вариант е 500 думи на онлайн файл. И другото нещо, което се прави всяка седмица е да има творчески срещи. Сега, творческите срещи са точно е така, среща с Твореца в теб, като можеш на тях примерно да отидеш на галерия или нещо да си твориш, но идеята е да си остане лично преживяване, да не е заедно с някой приятел, да не е заснето, примерно, както е в моя случай, където аз повечето неща, които правя, ги заснимам. Къде е края на това нещо? Е тук. Ох, това май е по-добре. Така. Разсеях се, извинявам се. Но, да, творческите срещи и писането на думи. Значи, аз първа седмица, те са седмици, но аз, както си обещах, ги правя по един месец. Първа седмица я правих един месец горе-долу, даже може би малко повече от месец, но, нали, момент. Първа седмица я правих месец. Всяка седмица имах творчески срещи и съм много благодарна за тях. Много са приятни, много са забавни. По време на тях най-вече се научих да си правя някакви неща от маниста или също така съм писала разни стихове, защото това беше също едно от упражненията. Ще ви кажа малко по-късно за него. Обзето, това си го изпълних. Относно сутрешните страници, там си е тегаво. Значи аз от 2 години или 3, от 3 години, като първата почти не я броя, защото сигурно имам за цяла година 30 написани страници, от 3 години се уча да пиша всяка сутрин тези сутрешни страници, защото знам за това са сутрешните страници. Още преди време приятелка ми го беше споменала и ми беше адски трудно това да си го вкарам като навик. Честно казано, до ден днешен също изпускам някоя друга страница, но просто съм по-съпричастна към себе си. Едното нещо, от което откривам е, че много, поне аз, при мен има такъв проблем, който така се появява често, че аз съм такъв човек, че ако нещо се провали и си казвам ето край, то се провали, аз за нищо не ставам, значи това не е моето, няма да го правя повече. Това е тъпо. Не съм съпричастна към енергията си и към това какво всъщност мога. Или какво всъщност искам. И понякога въобще не разбирам как да си кажа, да се успокоя и да си кажа, хей, днеска толкова ти беше енергията и че всъщност дори 5 минути прогрес са прогрес на фона на 0 минути прогрес. А понякога 0 минути прогрес, но да си починал и да си отпочинал и да се чувстваш по-добре психически е прогрес към нещо, за което искаш да правиш. Да, съпричастност към себе си е много важно. Мисля, че имаше цяла седмица в книгата на Джулия за това, но това на мен е лайт мотив, който трябва консистентно да си го припомням. Специално аз на себе си. Така, за седмица 1. Творческите срещи изпълнено. Много добре. Сутрешните страници доста изпълнено. Сега дали не е целият месец, абсолютно всяка сутрин не съм писала. Понякога пишех след обеда, което пак е малко минус, но определено това е навик, който вече имам и определено съм съпричастна към него, т.е. не се джаджвам много, ако не го направя, но се стремя да го направя винаги, когато мога, защото знам, че то просто ми отпушва съзнанието, мозъка и всичко. Така. Следващото упражнение от тази седмица е противници на вашето изкуство. Това е да избориш хора, които е така, както ви казах, за учителя по български, който ми е казал, че никога няма да бъда писател, или някакви други хора, които са ви казали някога си нещо си, но то така ви се е закотвило съзнанието, че вие после цял живот сте, о не, аз не ставам за това или за онова.
Много е забавно това упражнение, можеш дори да ги нарисуваш тези хора. Сега аз не съм ги рисувала, като цел няма да си споделям всичко, което преживявам, защото то все пак е много лично и има нужда да бъде лично. Не е нужно абсолютно всичко, нали, да споделяш с света около тебе. Но все пак, както казах, много забавно упражнение и съм определено доволна от него. Любимото ми упражнение, което знам, че го има и по-нататък в книгата на Джулия, е въображаеми животи. Това е когато въображаеми животи, това е когато избориш няколко въображаеми живота, които би искал да имаш. Може да си пилот на самолет, може да си каубой, може да си танцор по народни танци. Много неща можеш да си избориш това, което теб те вдъхновява или нали, така ти е интересно да пробваш. И идеята на това упражнение за въображаемите животи е през тази седмица, когато го има, да пробваш да направиш стъпка към това нещо. Например, аз това, което си написах, беше да бъда писател или поет и тази седмица писах няколко пъти сядах да пиша стихчета, които си стават за мен, но те ми помогнаха да изкарам някаква емоция, която си тлее вътре в мен и това беше много хубаво и много приятно. Определено съм доволна от това упражнение с въображаемите животи. То ми е едно от любимото и честно казано бих си практикувала всяка седмица или всеки път, когато искам да се разнообразя нещо такова. Всъщност това, което е много полезно за творческите срещи и за това с въображаемите животи, е, че много често, и съм го забелязала поне като преминава през мен, че наистина е така, пауза за самолет. Сигурно следващите няколко часа няма да има самолети, защото вече ще съм записала видеото, но както казах, графика на самолетите тук е такъв, т.е. според това кога снима видео. И докъде бях стигнала, въображаеми животи, изкуство. Да, много често това да правиш друго изкуство, различно от това, което на теб ти е все едно основното или това, което искаш да се съсредоточиш в този момент. Примерно, да речем, че аз искам повече да съм художник. И ако реша, че искам повече да рисувам, е много полезно пък понякога да изляза и да попея. Някак си единия вид изкуство се едно зарежда другият ти вид изкуство. Това, че просто си позволяваш да експериментираш в нещо, в което така или иначе знаеш и нямаш претенцията, че ще бъдеш добър, защото ти само го пробваш за един път. И всъщност всички клипчета, които са тук в канала ми за рисуване, дето всъщност стават толкова популярни, са моето бягство, изкуство от основното ми, защото сега аз лично се смятам за творец, който обича да в различни периоди да твори различни неща, но това, което примерно се занимавам основно от 5-6 години, е да ходя на импортеатър и да правим представления с импортеатъра. И всъщност рисуването ми е някакъв отдушник, това е просто нещо допълнително, което правя. Сега, понеже пък съм забила с рисуването, защото почнах много често да го правя заради много редовните клипчета, които качвам тук, то ми става все едно като по-основно, ми е приятно да шия и да зашивам някакви неща. Това с манистата е просто форма на медитация, също някаква, което пак е нещо друго. Изобщо, да. Сега, аз честно казвам, както казах, аз обичам да си следвам желанието за творене и просто да експериментирам. И това тук се заплете супер много. Мога просто така да седя. Майко, това как се заплете? Добре. И стигаме до една от последните задачи за седмицата и тя е разходките. Аз много правя разходки, много често ходя сама по улиците. Сега в повечето случаи слушам музика. Този месец се опитах на няколко пъти, без да слушам музика, да правя разходки. И също, честно казано, беше приятно, не очаквах.
Защото музиката си е вид разсейване, а пък съвсем друго е, нали, да се разходиш по някакви улици, де си мислиш, че дори ги познаваш и че са ти някакви пределно ясни и въпреки това всъщност трябва да чуеш всичко около теб, което се случва. Да си съзнателен и внимателен към случващото се. И, примерно, единия път, като правих така разходка, ме валя дъжд, пък беше едно такова романтично, красиво. Път другия път изгряваше слънцето по не знам си какъв начин. Изобщо, да, случват се готини неща, правете разходки. Идеята е да е 20-минутна разходка, значи не е нещо, кой знае колко много дълго, но не е, нали, само 5 минути. Е по-дълга разходка, да се разхождате и да наблюдавате просто случващото се около вас, което всъщност е много готино упражнение за mindfulness. Мене, ако ми е много скучно на такива разходки, много често почвам да си набелязвам примерно някакъв цвят и да търся този цвят, да видя къде ще го видя по улиците, така че и това е също упражнение за осъзнатост и за намиране тук и сега. И да, това са моите наблюдения по седмица 1 на Пътят на Твореца на Джулия Камерън и след месец очаквайте още едно такова видео, където ще говорим за седмица 2. Надявам се, дано да я направя, но заребена съм, написала съм си договор към себе си, така че да, надявам се да се случи. Да, това всъщност не съм го споменала може би никъде, но в книгата има в началото, това колко се заплете. В книгата има началото договор, който подписваш от себе си към себе си, че ще правиш тази книга, че ще следваш упражненията и че ще си отговорен към себе си, което е страхотно. Трябва да си правим по-често договори с себе си, за себе си, защото ние сме си център на собствената си вселена. Няма кой друг да бъде център на нашата вселена, така че грижете се за себе си. Грижете се за себе си, пишете си договори, обещавайте си неща и после си ги изпълнявайте. Това е моят съвет от тази седмица. И да, благодаря ви. До скоро. Чао!